Той ти подава ръка. Той е отвъд синевата, там, където върхът на планината не достига. Той е отвъд хоризонта, там, където погледът не достига. Той е отвъд гласа, там, където слухът не достига. За него няма нито външно, нито вътрешно сетиво, но той идва много близо до тебе, за да го следваш. В своята недостъпност той става достъпен, близък, възлюбен и възжелан. Така той ти подава ръка. Твоята любов безпогрешно го открива. Твоята любов е пристигане в него. Твоята любов е преживяване на него. Но тази любов всъщност е дар от него. Дар от дълбините. Той не е път. Той е сега. Той е тайната на всеки миг. Той не се нуждае от път. Любовта, мъдростта и истината са пътища към абсолюта, но той не се нуждае от път, за да бъде намерен. Той е най-близкият. Той може да бъде намерен чрез осъзнаване на единството с него. Великото единство не се нуждае нито от понятия, нито от пътища, а от осъзнаване. Тайната на живота е да не съществуваш чрез себе си, а чрез него. Бъди потопен в него, за да узнаеш живота. Той е дихание в диханието, несътворената част на диханието. Дишай чрез него и съществувай чрез него. Той е храм на любовта. Не можеш да го познаеш, но можеш да бъдеш подобен на него. Подобието започва от любовта към него. Той е абсолютно незнаен, абсолютно немислим. За него има само една мисъл – любов. Необятна, безгранична, всевечна любов. Любов, която изхожда от най-дълбокото място. Тази любов го намира. Това е любов, която се поглъща в него. Любов на пълно отдаване на себе си. Любов без граници, без условия, без предели. Любовта не е търсене и разбиране, а единство. Съкровеният подход към абсолютно неузнаваемия, да му дадеш място в себе си, без да се опитваш да го узнаеш. Това е. В говора го губиш, в тишината го придобиваш. Можеш да го следваш само в пълна тишина. Мистикът е любящ, благоговеен, смирен. Когато подхождаш с незнание, даваш на него да бъде в тебе. Когато подхождаш със знание, с мисъл, за него няма място в тебе. Бъди велико незнаен. Не можеш да го съзреш, ако пръв той
не те е погледнал. Не можеш да го търсиш, ако пръв той не те е потърсил. Той търси себе си и той намира себе си. Той е наблюдателят на себе си. В твоето дихание той е. В твоето безмълвие той е. В твоя стремеж той е. Той намира сам себе си, защото изначално сте едно. Ти не си отделен от него, както лъчът не е отделен от слънцето. Той е канарата на твоя живот. Макар че пътуваш към него, ти не си разделен от него. В пътуването си заедно с него, той е този, който пътува и този, който очаква завръщането на себе си в самия себе си. Той е реката, която тече към океана, и той е океанът. Вечно ще пиеш от него и вечно ще жадуваш за него. Неговата непознаваемост ще те храни вечно. Ние оживяваме в него, а не в познанието за него. Той ще остане незнаен, но ти си получил нещо претънко от него. Същността му е във вечната скритост. Той не се разкрива, но вечно приближава съществата към себе си. Той е вътрешната пълнота, която всички търсят. Които са в него, не учат, а живеят. Не търсят, а живеят. Колкото повече тишината навлиза в тебе, толкова повече той навлиза в теб. Колкото повече нищото навлиза в теб, толкова повече той навлиза в теб. В нищото е истинското единение. Когато станеш нищо, той ще те преизпълни със себе си. Търси го всякога. Търси го не за да го разбереш, а за да го живееш. Търси го означава мисли за него. Осъзнавай го все повече. Търсенето е вид единение, защото това, за което мислиш, ти вече си там при него. Ти неведомо си пропътувал пътя до него. Трябва да го изгубиш, за да го намериш. Ще го изгубиш в един план, за да го намериш в по-дълбок план. Неговият покой е храната, която същността в човека търси. Но той самият превъзхожда всеки покой. Той самият е храната, която неведомостта в човека търси. Думата безкрайност не може да го обхване. Думата мистерия не може да го опише. Той е абсолютно непознаваем, но може да бъде докоснат. Той е дълбокият мир в тебе. Мир, който извира в същността и изпълва цялото ти същество. Този мир съдържа есенция от него самия. Тя храни всичко. Този жизнен еликсир е сиянието. Сияние тихо като зората. Ти и той сте едно.
не сте двама, един сте. Отвън са двама, а отвътре е един. Така е в дълбината, в скритостта. Пълното поглъщане в него е поглъщане завинаги в него. А това означава, че дори да живееш в световете, ти няма да принадлежиш на световете, а на него.